детето да я изпърши. След което спомага на детето да слезе в чувала и с подкоци да се върнат на старта, където чака следващия участник. Пожелавам на всички рибари на слука. Готови? Мая, нещо не се хваща рибката. Хайде, Вени е на старта, да видим как ще се справи той. За сега води отборът на червеноперките. Браво на Симонка, тя вече е на финала. Да насърчим нашите рибари с аплодисменти. Браво на Вени, той се справи отлично за сега. Виждам, че двата отбора са равностойни и участниците са много въодушевени да хванат своята рибка. Давай, Сели, давай! Браво на Данито! Давай, Дани, бързо! Бързо към финала! Браво! Селито ще изпържи своята рибка и бързо се връща на финала. Да, бързо с мама да я изпържите в тигана. Браво!